А, добре дошли в света на Twin Peaks, червени дивани, изкуствени орхидеи и Джорджета. Разбира се, днес, приятели, сме се събрали, за да преброим всички родни знаменитости, които са успели да се метнат в последния момент на VIP влака, но след има няма 15 минути, пак са си били на гара Вакарел. С други думи, приятели, две седмици са ги одумвали на пейката пред блока и после пак си е станал като лавица. И нашата е лека жена, ама нещо не сме доволни от нея. Как да е, приятели? Започваме с една представителка на руската балетна школа, която, ако участваше в Лебедово езеро, със сигурност сагата с умиращия лебед щеше да приключи още в първо действие. Изобщо нямаше да я бавят. Вижте. Людмила Захаджаева, по-известна като майката на Албена Вулева. Е, клас! О, много ми кеф тази жена. Не знам дали е от възрастта при нея, обаче майката на Албена Вулева наистина вече изплискала тотално. Ако тази лудост беше малко по-обрана, може би ще да и симпатизирам. Толкова години сме се чудили каква майка е раждала този, да кажем учтиво, хъплив език народната журналистка, но не сме и подозирали, че крушата е паднала толкова близо до дърво. Това, което ми хареса в тях, че двете имат ясна позиция и мнение. Макар и за кратко, е хубаво да има хора, които да бъдат директни и да бъдат честни, защото хората в България не са свикнали някой да дойде да ти каже, виж, нали, директно да ти каже какви са ти недостатъците, какви са ти минусите. На моменти беше малко по-остра във формата, в който беше, обаче повечето забележки бяха супер много на място. Коментарите на Mother Russia успяха да засенчат тези на дъщеря й, което е наистина свръхсила. За съжаление на госпожа Захаджаева обаче, нейната слава трая един телевизионен полусезон и залезе както и изгря от раз. Видяхме хора, които определено си изпуснаха нервите и си показаха една страна от себе си, която в крайна сметка не е окей за тях. Защото тя не си е позволила примерно да псува както нея, я нагрубяваха, псуваха и така нататък. Затова стана толкова популярен, затова стана толкова коментиран, защото направо ми разказа играта. 15 минути слава са и даже много, обаче трябва да ги има. Последно, 10-то място за госпожа Захаджаева. И понеже сме сигурни, че тази позиция не я устройва, я съветваме да не отлага за връщането си в телевизионния ефир. Я сошла с ума. Като гледате как започваме, приятели, само си помислете как ще завършим тази класация. Просто не дам. Толкова години съм вярвал, че Албена Вулева е зачената от свръхсили и се убедих, че съм бил прав. Години наред обвиняваха Вулева, че е жълто кафява журналистка, а в сравнение с някои работещи в момента по вестници и агенции, тя е батко ангел-хранител направо. Но ние затова продължаваме напред, където сме подредили един човек, който ще вдигне и Тръмп Тауър от лежанка, за да го поканят с някой сутрешен блок. Hi, I'm Dimitar. I'm 36. I'm security. Митьо Крика. Един фитнес маняк. Да. Освен с крика, с нищо друго не го помня. При него известността може да е за 15 минути, но като се появиш в 10 предавания, си стават 2 часа и половина слава на корем. Ко мене нямаш такива здравеняци, а той наистина беше много здрав. И малко даже му се впечатлявах. В днешно време наистина е много лесно да станеш известен. Особено 2017 година е още по-лесно. Всяка година става все по-лесно. Просто трябва на камера и това е. Еми да си известен е готино наистина, защото ще отидеш в някое заведение, което е пълно, примерно няма да има свободни маси, обаче ти като влезеш, веднага ще освободят маса за тебе. И да, и се чувстваш много готин. Родината обаче му отеснява и Крикът решава да покаже на англичаните какво значи Булгар-Булгар. Ами не знам, честно казано, за мен не е талант, но щом, ако не знам, той продължи напред в това предаване. Коснаха го. Да. Всеки има различни таланти, защо да не се покаже, ако се силя. Все пак на времето това е било, мъжа се е славил повече с силата си, докато сега вече с парите си, с колите си, с жените си. Виждала съм една жена, която беше на някакви пак такива формати, където чупеше дини с гърдите си, така че явно е талант. Явно е талант! Може би, ако беше чупил с крика,
щеше да е по-успешен. Когато си готов в името на няколко минути слава да ти чупят тухли в главата, може би звучи логично след това да решиш с голи ръце да разбиваш огромни дини в нея. Човекът след като си го влече фитнеса, най-вероятно там идва. Може би, ако си има такава култура на чупане от дете, защо пък не? На времето, като си удрях главата някъде така без да искам, и майка винаги ми казва, удря, а ти от нея си пачиш. Така че, ако той пръвно прави някакви грешки в живота си, затова предполагам си блъска главата на различни места, с надеждата да му дойде от някъде акъла, нали? Но то си е божа работа. Това или го има, или го няма. Не знаем какво може да очакваме още от господин Крик, но го съветваме да даде малко почивка на главата си, че да не стане слава глава за трива. I am Митко и can eat you! Всички могат да ви изям, бе! Ей, дайте ми и ви от публиката нещо да изям, да видиш, всичко ядем. Съжалявам, че не щупих дивана в главата си, но това остана в миналото, в моето професионално минало. Славата наистина е опият и някои хора често предозират, мили хора. Следващата ни чаровна претендентка в славната битка също бръкна доста надълбоко в меда, в името на кратка, но за сметка на това много шумна известност. Зорница Линдарева, любовницата на Тачо, който пък е мъжът на Жени Калканджиева. Ох, най-накрая от третия път да кажем и някакво известно име. Интелигентно момиче изглежда, но просто не мога да си обясня защо е допуснала да влезе в този триъгълник. Популярна с това, че е любовница на женен мъж. Ми те има много, които са любовница на женени мъже. Не със сигурност моя начин, но явно работи, що ме известна. Тя всъщност е модел, така ли? Зорница Линдарева беше готова живота да я удари шамар в името на славата. Само не знаеше, че животът ще си има и име, макар и само първо. То не е за съжаление, просто в цял свят скандала и секса и такива неща продават. Хората просто обръщат преклено внимание. Канята в някакви предавания да дава интервюта, не знаем защо. Не знаем колко пламенна е била връзката на Линдарева с Тачо на Жени, но със сигурност раздухването й вдигна голям пушек. По някакъв начин се симпатизирам на Жени Калканджиева, защото тя вижда, че това момиче Зорница е все още, тя е детенца за нея, едва ли не. Тя знае, че мъжа й си е абсолютно нейн и че това е някаква, това е било някаква негова прищявка. Жени си е супер пич, тя като се едно като мъж пич, смисъл като супер пич. На мен също са ми изневерявали и гостът ми свидетел, че не съм била изобщо така. Имала съм призовки от полицията. Не знаем кого всъщност да поздравим за осмото място. Зорница Линдарева или Жени Калканджиева, или пък може би Тачо. Но то си е факт. Честито! Приятели, знаете от учителя Донев, това боя изгражда, това не е да разгражда. Моля ти се, и вече се убедихме, че прави известни, така че е пичове. Профилактично не е лошо, колкото да ви имат страха и да ви носят чехлите, нали? Говорим за шамарите. Известното лице заседнало обаче на следващата позиция не е закусвало достатъчно, защото иначе щеш да седне и да спре с дивотиите. Ма не тане, просто не тане. Въпреки че него това му е живот, това е лукс. Иван Главчев, по-известен като Ванко Едно. Знам, че те привличам сексуално и мисля, че това нещо е нормално. Негов кръстник не е Димитър Пенев. Едното му е дошло поради факта, че е искал на регистрационната табела на джипа му да пише Ванко, но не можело без цифра и прибавили едно. Аха, наистина ли това е причината? Имаше някаква индивидуалност. Не мога да кажа, че най-якия рапър на света, но пък имаше песни, които бяха в десятката и аз определено съм ги слушала. Какво беше? Искам всички да разцепи майна. Нещо такова беше. Ванко е едно наистина много интересен персонаж. Аз като бях малък, доста негови песни съм слушал. След това обаче, като влезе в затвора и си викам, сега той наистина ще стане истински рапър, защото влезе в затвора. Кариерата на Ванко едно върви обратно на тази на неговите колеги от Път океана, които първо живеят в гето, влизат в затвора и после стават рапъри. Странен типаш е като цяло. Генгста шит. Според мен той си е престъпник вътрешно. Просто
е яко рапъра да е престъпник в живота. Аз между другото го познавам Ванко и той е много, много такъв сърцат човек е. Когато обаче си орисан да си известен майна, славата те застига и зад решетките. Специално заради казуса на Ванко 1 се промени наказателния кодекс и вече има поправка кръстена на него. Наистина е променил законодателството. Боже, какви неща се случват в тази държава. Ще остане в историята и сигурно е променил закона според неговите виждания и според негова изгода, така че явно има едно нещо по-малко, за което да се притеснява. Заслужено 7-мо място за Ванко 1, макар че само заради факта, че склони Николета към записване на рап парче, трябваше да му дадем поне място в петицата. Всички половници, елате на купона. След Ванко 1, бейби, човек никога не знае как да продължи, но ние сме професионалисти. Стискваме жъби. В случая ще мога да запуши уши и да гледам. По-скоро и ще гледам. Без да вярвам кой е номер 6. Абе, сирените за Ботев ли пускаха? Краси Аврамов, човекът глас. Не е ли Тони Стораро? Той има спор там. Те единия казва аз съм човека, глас другия казва аз съм и ти ги разбери. Личност, за която каквото и да кажем, ще е недостатъчно на фалцет. Той наистина изкочи от нищото и става песен ужасно тъпа. И как стигна там до Евровизия, че го избраха и такова. Нещо имаш, такива някакви неща. Мен си ме кефи. Да, може би хората го възприемат на смешка, но ако се замислим, сега има доста популярни изпълнители, които държат да са сериозно, но реално хората като сете за въпросните изпълнители, им става доста смешно. Славните октави безспорно му донесоха безапелационна, макар и кратка слава. Защото, както видяхме, само 2 години по-късно полицаи повалиха Краси Аврамов по очи в дома му, без да имат и най-малка представа кой е. Със сигурност ми стана мъчно, като го чух това нещо. Не знам дали е случайно или не, но сигурност не е окей. И дори абсурдно. Какво да ти кажа, това е може би орисията да се човека глас. Представям си как е реагирал, когато е видял тея да нахуват в къщата му. Сигурно е изпискал по някакъв специфичен за него начин с неговия глас. Той съди ли ги всъщност или... То както се, почти всяко нещо в Бавария. След 3 дни, какво? Референдум? Ах, моля. Краси Аврамов получи в дома си в рамките на акция Недосегаемите. Злите езици ще кажат, че всичко би било наред, ако акцията се казваше Неслушаемите. Нека да кажем все пак, че мъжките тоналности са много по-ниски и това да имаш толкова висок глас, той пее в моя диапазон, в моя регистър, което е супер, не всеки го умее. Краси Аврамов, yes. Заслужено, да не кажем изстрадано 6-то място за Краси Аврамов и му желаем още хитове и да не отваря на непознати. Give me your love, give me your pain. Не е грешка, приятели, е арестът на човека глас. И си е недосегаем, и си е за заключване, но то пък не мога всички гладни за слава да им штракнеш белезниците. Ай, не бива. Иначе щяхме да пропуснем това златно момче на номер 5, без което родния хайлайф щеш да е като швейцарска улица след 10 вечерта. Далек. Пусто! Панайот, по-известен като Пацо. Значи това ме е, може би, наистина един от най-любимите български персонажи. Паце, защо така моето момче? Нереализираният футболист от Гълъбово влезе в едно реалити, беше себе си повече отколкото можехме да понесем, но на разбора си взе еднопосочен билет за гара, известен до доказване на противното. Той според мен се е родил с тази мисия да стане известен. Пацо ми е, може би, най-любимия персонаж. Просто тотално, тотално съм офеннат. Аз много съм се смял искрено с този човек, просто наистина, защото е изключителен идиот. И то по някакъв такъв негов си начин. И има нещо симпатично в това, не мога да разбера. То при него смешното по-скоро не е начинът, по който говорим, и това, че излуча много... физиономата му е много смешна. Славата на Пацо продължи по-кратко, отколкото издържа перманентния грим на любимата му муза Пеньо.
Да, Пеню. Летя с колата. Да. То тази случка точно с Пеню говори колко е пренавид за нещата и как изобщо не обръща внимание на някакви неща. Просто гледа с неговото да стане известен и това е. И гледа докъде стигна да обърка жена с мъж. А по-скоро мъж с жена. Не знам къде да го кажа. Имаше една реплика. Пепи, мепи, не е никво пепи, си живо момче. Но пък Пацо е упорит и търсеше всяка възможност за изява. Както биха казали по неговия край, нема назаде. Не знае какво прави. Просто иска да го дават по телевизията, да кажат там от гълбо. Е, ето го, Пацата го дават. Аз също съм сгряла от формат, но ако се погледна преди и се погледна сега, смисъл, има някакво развитие. Докато при него не виждам такова. И ме е яд на него. Паце, давай по-сериозно. На 30 години си вече. Короната на известността тежи, но когато се постави върху прическа, отпред късо, отзад модерно, се понася по-лесно. Честито пето място за Пацо и да знае, че България не го е забравила. Не знам, приятели, как да продължа. Пацо е великан. Как ще говорим при него за отминала слава? Това е все едно на кебапчето в хлебче да му мине молот. Ми, няма да стане просто. Съжалявам. Стискаме зъби, продължаваме напред, където ни чака нещо, което завинаги е деформирало характера на децата на прехода. А коя е тя? Ето я! Ще оставя да ме хванеш и с теб ще съгреша. Пълната пеперуда Кати! А, Кати. Е, как исках да кажеш точно за Кати и за пеперудата, нали? Аз съм волна пеперуда. След като си изпял Аз съм волна пеперуда и летел от цвят на цвят, няма как да не влезеш в класация топ 10 за каквото и да било. Определено помня Кати. Тогава беше времето на поп-фолка, който до някъде харесва и толерира. От сутрин до вечер само тая пеперуда. Баща ми е музикант човек и той много... Той така много държи да слуша някаква по-друга музика и направо искаше човека сурно да хваща някоя планина и въобще да не чува повече за нас. След като всички си мислеха, че Кати е звезда еднодневка, волната пеперуда веднага контрира с нов хит. Най-ми е добре с няколко мъже. Лунна нощ имаше и нестандартни сме и наистина много хитове. Не съм сигурна дали тя може да пее. Но съм сигурна в това, че тя имаше някаква индивидуалност и дори това, че пеше Нозуей, нали, това беше нейният чар и харизма, така че няма никакво значение. Много яко изглеждаше за онова време. Тя се беше като се едно българската Бритни Спиърс. Славата й нараства до толкова, че броя на участията на Кати минават 50 на месец. След още месец и минава и славата. Тя беше първата певица, на която аз отивах на участие с майка ми, баща ми в някаква селска дискотека беше. Даже май имам снимка с нея, с брат ми, двамата сме се снимали. Тя е с едно много такова ярко синьо трико. Доста лесно се става популярен човек и доста бързо, ако не вземеш мерки, ако не използваш времето, залязваш. Даваме на Кати почетното четвърто място, защото знаем, че славата е кратка, но изкуството на пеперудите е вечно. Кои са тримата най-известни с това, че бяха известни за едни реклами време, ще разберем веднага след едни реклами време. Днешната класация подреждаме родните VIP личности с най-краткотрайна слава. На десето място поставихме майката на Обена Вулева, фамозната мамашка Людмила Захаджаева. Деветото място поверихме на човекът с глава от желязо и сърце гладно за слава Митьо Крика. На осмо място се настани най-известната баджаначка за 15 минути Зорница Линдарева. Седмо място отредихме на рапъра с нюх за красиви жени, който го отведе директно в затвора Ванко 1.
6 написахме на човека глас за двата му опита да чуем за него за по-дълго от един негов припев. На 5-то място поставихме звездния представител на Гълубово в родния шоу-бизнес Пацата, а на 4-то място кацна вълната пеперуда на ретро-фолка Кати. Ето и кои три родни знаменитости дадоха мило и драго, за да оставят имената си на алеята на славата за има-няма 15 минути. Анна Баракова, избрана с преференциален вот от листата на България без цензура и обявила се за независима още преди да се е заклела. В грешка да попаднеш в парламента. И те повечето да ти кажа, и аз се чудя какво правят там въобще. Що ми влязла в парламента, е имал някаква схема там. Не знам каква, сигурно и тя не е знаела, обаче някакси е попаднала там. Дали се е оправила, не съм сигурен. Това са някакви такива неща, които на много рядко се случват на много малко места, но понеже ние тук явно сме много специални в България и всичко е възможно. Попадаш случайно на жълтите павета, отстояваш правото си въпреки заплахи, влизане с взлом и кражба на котка и всичко това в името на благото на майка България, депутатски стол и малко слава. Помня, че излезеш доста провокативно. Даже най-да е малко поп-фолк. Даже имаше едно интервю в една кола, си спомням, където там говореше пълни простоти. Учителката от Столипиново, Баракова, много стремглаво влетя в медийното пространство. Толкова бурно, колкото и впечатляващите й фризури и макияж. А тя такава в парламента ли е била облечена? Ако си даваш реална преценка за себе си, веднага мога да кажа, че аз не бих се справил в парламента по никакъв начин. Обаче пък има хора, които изобщо не им пука това. И където да им кажат, че ще ги вкарат, те просто влизат. Те просто влизат. Бронз за независимата депутатка, която остана сама на цял ред в парламента, за да защити правото си на звезда в алеята на славата. За съжаление, звездата угасна още преди да я е хванал цимента. България, мили хора, е като вълшебен инкубатор за енергоспестяващи звезди. Пушкин числото 13 било фатално, а вижте на госпожа Баракова колко добре и се получи. Но, ако нейният депутатски пост и се падна почти от зърдена закуска, то младежът на второ място от днес инвестира много бензин в АТВ-то, за и на сън да ни бутнат, да му знаем името. Динко от Ямбол. Динката, е. Динко, този родолюбец. Ловецът на бежанци. Кълбоят Bulgarian Edition, който вместо кон кара АТВ и вместо ласо ползва свински опашки. Патриотизъм е ми добре, ама патриотизъм според мен не се проявява по такъв начин. Динко е прав здрав кора българин. Факт е, че 30-годишният бабаит от Ямбол се събуди звезда за една нощ. И дори чуждата преса отрази феномена Бац Динко. Харесвам хора, които са родолюбци по някакъв начин и са патриоти, но в него е случай малко ми идва повечко. Имам чувство, че всичко е с агресия. Виниш, биеш и ги млад и там връзва ги. Надявам се да не ги бие и да не ги... Нищо, в смисъл, доколкото знам, само ги хваща на границата и това е. И просто да прави видеа. Докато си кара колата, той се снима и така. И 20 минути говори на хората за някакви патриотични неща. Не е това начин, според мен. Не знам. Търси нещо, но не го намира. Патриот или мераклия за слава хванал вълната, но Динко продава и се продава добре. Кой разбира, Динко избира и има рейтинг. Струва ми се, че има така някаква патриотична мисъл, но той трябва малко да се ограмоти това момче. Бях видял някакви бележки, които той е писал абсолютно неграмотно. Не знам дали това е вярно, обаче отива му. Той има танк, не знам дали знаеш. Аз лично това не мога да го разбера. Аз ако примерно имам нож в колата, спираме полицията и ме пита какво прави този нож там. А как така може да си купиш танк, примерно, или то утре други дени по един калашник да си купим и да директно да се мелим по улиците. Ще угасне ли Динковата слава с края на бежанската вълна? Предстои да видим и чуем. За сега Динко остава едно място под върха, но знаем, че ще даде всичко от себе си, за да се говори за него.
Динко, приятели, истински маркетингов шедьовър, брат. Просто жестока история. Вече си го представям в пакет с сръбска надраница и диск с възрожденски песни. Само да не го хванат папараци да яде арабски баклавиче, целият му имидж си отива за едни свински опашки. И сега, без повече приказки, искам да ви видя ръцете горе за големия победител от днес, приятели. Той наистина е голям, защото всъщност не е един човек, а са трима. Три значките – любов, вяра и надежда – всяка оставете! Те жени са просто убийствени. Много, много са забавни. Станаха много популярни наистина. След това, след шоуто, продължиха да ги канят във всякакви предавания. Те са били много щастливи и това много започнаха да разбират от много неща. Те са ми супер приятелки, между другото. Идвали са ми на участие в Благоевград. Въпреки стресиращото си поведение, три значките се озоваха дори на корицата на еротично списание. И ние това много добре го помним, само дето още не знаем дека са им пръстените. По някакъв начин ти става интересно, защото те говорят трите една през друга. Нито мога да им зададеш някакъв въпрос, нито мога да разбереш какво да се опитват да кажат. Като припряни такива, като се едно някой ги дебне от някъде да им направи нещо лошо в гръб. Имат си някаква тяхна индивидуалност и непринуденост и чар. За първи път приличавам хора на животното кокошка. Въпреки че трудно се разбира какво говорят, трите сестри, известни като феномена Три значките, решиха да влязат в политиката със своя собствена формация, наречена «Ние сме вие», с което ние не сме много съгласни. Определено виждам в тях прогрес на ментално ниво, но пък все още такива много експресивни, емоционални, което не е лошо. Сигурно биха изглеждали добре до Доналд Тръмп, така да стоят зад него винаги като секретар. Сложна житейска история имат тези момичета, но това, което на мен ми харесва е, че са някакси човечни. Общо взето, три значките се възползваха напълно от своите 15 минути слава. Ако бяха повече, сигурно щяха да предизвикат нов голям взрив, след който Земята, Вселената и всичко останало нямаше да са същите. Това е за днес. Без хич, другата седмица ще подредим 10-те най-интересни стихосбирки за изминалата година, като ще има и литературно четене на чаша пенливо вино. Малиново, разбира се. Сега останете обаче с Мармелад, тъй като предстои играта, в която звездите си казва всичко без бой. С малко бой, но от него го махаме на монтажа. Мерси.